след трудната част на лекцията ще ви бъде отворен за ваши въпроси. Това, което бих искали да попитате, на което бих могъл да ви дам отговор, разбира се. За всеки търсещ човек има един основен въпрос. Кой съм аз? На пръв поглед това е много прост въпрос, но на практика е едно от най-големите предизвикателства в човешкия живот. Защото много често ние избираме какви да бъдем, а не какви сме всъщност. В съвременния свят има много осъзнати хора. Тези осъзнати хора казват на Вселената своята истина, докато хората, които търсят, искат истината от Вселената. Имаме приоритети в живота. Всички приоритети ние ги избираме, кои са за нас и които не са. Но има един, който не може да се пренебрегне. Това е доброто здравословно състояние на човека. Нисто казват учителите, че човек трябва да се погрижи за здравето си, когато е здрав, когато се разболее, когато не се чувства добре и физически, емоционално, и ментално, защото здравето е цялостно, то не е само физическо ниво. 90% от нашите заболявания нямат пряка връзка с физическото ни тяло. Те са в резултат на преживени стресове, на потискани емоции, на постоянни притеснения. Когато човек не ги изчисти, рано или късно се проявяват под една или друга форма на физическо ниво. Съвременният свят има знания, които са на повърхността, знания, които са били скрити в миналото за много малък кръг хора. В момента са показвани на повърхността, от нас трябва само да ги приемем. Разбира се, тук също има уловка, защото ако четеме всички книги, които излизат на тази тематика за здравословен начин на живот, в даден момент може да има обърканост. Добре е да се доверяваме на интуицията. Това е най-висшият ни дар. Когато изпуснем интуицията, започва да работи разума. А разума може да ни бъде както приятел, така и враг. Разума трябва да бъде под контрол. Не го ли контролираме? Ние може да се вкараме в някой филм, който няма нищо общо с реалността, но ние да го направим реално. Другото важно нещо, което ни пречи, това е страха. Страха е нещо, с което се манипулират и хората. Страха е нещо, което ни пречи да се придвижваме напред. Има много критични ситуации в нашия живот. Но страхът е въпрос на избор. Ние избираме в една или друга ситуация дали да се страхуваме или да приемеме. Когато да приемеме без страх, тогава може много по-адекватно да реагираме и да решиме съответния проблем. Когато има страх, човек се обърква. Човек може да изпадне в паника. Човек може да съсипе своя живот. Когато има повече осъзнати хора, те въздействат и на колективното съзнание. Ето мога, например, да ви дам. Когато ви кажат най-свещената планина, коя планина е идвала в съзнанието ви? Първата планина, която бихте ли казали? Да, Тибет, но Тибет не е планина. Тя в Хималаите, те разбираме. А когато кажат най-свещената река, например, света, коя, каква асоциация има? Ганг. Ето. Да. Значи, създателя не създава Хималаите и Ган като най-свещени реки, река и планина, но самите хора, самите учители, които са водили своите занимания в Хималаите, те я правят свещена.
Хората я правят свещена. Река Ганг, имам привилегията един-два пъти годишно да се къпя в нея, не е по-голяма от други реки. Напротив, отстъпва много по обем и по дължина и от европейски. Там, където се къпяме, чисти на физическо ниво, там е невероятно съчетанието между най-свещената река и най-свещената планина, град Ришикеш, на около 30-40 км от самите извори на Ганг. Много силно място. И самата река, както казах, отстъпва по физически показатели на много реки и в Европа, и в Африка, и в Америка. Но тази река е направена свещена от вярата на хората. Милиони хора, независимо от каква религия, независимо от какво социално положение, вярват, че когато си скъпят в нея, отмиват свои грехове, свои негативни енергии. Учителя се появява, когато ученикът е готов. Когато ученикът не е готов, около него може да минава висш учител аватар, той няма да го направи никакво впечатление. По някой път изпускаме моментите. А физическото време е много малко. Дори човек като живее до 90-100 години, това е един миг, който минава много бързо. И е добре да използваме всеки един момент. Когато сме в по-млада възраст, шансовете са много по-големи за развитие. Когато човек е преклонна възраст, много често го завладява отчаянието, особено хора, които отиват в пенсия, смятат, че живота за тях е свършил. Това е също някаква, би казал, обществена нагласа, отрикнати се чувстват хората. Напротив, когато един осъзнат човек, докато е жив, той може да бъде от полза за всички хора. Много голямо впечатление направи едно от посещенията ми в Канада. Така се случи в Торонто. Бях на... Ещо като реч на един от най-просперите българи, Игнат Кане. Беше на около 87 години тогава. Този човек казваше за един проект, който са създали за емигранти. Той е строителен предприемач. Че новият проект ще бъде на цени значително по-ниски от пазарните за тези новодошли мигранти, които нямат възможности. Говореше с такъв ентусиазъм, с толкова емоции. Ще кажете, този човек е на 20 години, не е на 87 години. Нито пари му трябвах, защото човек е постигнал американската мечта много отдавна, нито нищо. Но самата идея го вдъхновява. Затова винаги, когато имаме някакво вдъхновение, някаква идея, трябва да се стремим да го осъществиме. Може да не се получава в началото. Може дори да ни се смеят хората около нас и казват, че се занимаваме с глупости. Или си губиме времето. Когато имаме вътрешна убеденост, е добре да се стремим да го направим. Може първият път да не се получи, вторият път да не се получи. Много често имаме изпитания. Дали сме твърди в нашите намерения. Хора, които се отказват бързо, те не постигат много в живота си. Има някои хора, които им е дадено. И да правят, например, хора, които от какво се докоснат, могат да направят пари. Но това е дарба. Не при всеки е така. При повечето хора трябва много усилия. Много усилия и много постоянство. Плюс това, когато правиме пари или нещо друго правиме, това нещо трябва да ни носи щастие. Да не го правиме само просто така, да го използваме за корисни цели или за личностно облагодетстване. Има природни закони в света, които са еднакво актуални и за тези, които ги знаят, и за тези, които не ги знаят. Например, ако човек се възползва от доверието на други хора,
с измама се облагодетелства или по нещо друго, това няма да го донесе щастие. Може да си купи луксозен автомобил или голяма къща, но няма да е щастие. А това нещо рефлектира върху него. Обикновено рефлектира като болести, като самота. Много богати хора има, които се чувстват самотни. Идвали са дори такива хора при мен. Искат съвет, нещо. Без да се занимават с рейки, без да практикуват нищо. Някой ги опътил, било мой ученик или някъде се разбрали, идват и питат какво да направим. Когато на физическо ниво сме постигнали много, не мислиме за как ще си платиме сметките, как ще издържаме семейството си. Тогава трябва да обърнем поглед около нас. Има много нуждаещи се хора. Разбира се, не става въпрос веднага да се раздават готови пачки и да хората да почнат да си ги харчат. Напротив, може да се направи нещо, което ще бъде от полза за тези хора. Както и в Индия и на изтока, така може да стане и в Европа. Тук хората носят същата божествена искра, както и там. Не трябва осъзнатия човек да се спуска по течението. За съжаление, в специално в България подобни хора или може да ги считат за луди или за най-малкото странни, когато започнат да правят нещо, без да имат личностна облага от това нещо. Защото мисленото такова, че когато започнеш нещо, казват, добре, де, каква ти е на тебе ползата това нещо? Все има нещо в полза. Но важно е вярата. Човек да вярва в това, което ще започне. Без да има очакване. Трудно е, но